Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Опрям си до стена, напрегни рамена. Нощта е в теб сега. Последната борба. Смел влез в битката, следвай целта. Нищо забравиш страха. Печелиш, да, ти си Бакуган. Бакуган, бойци в действие! Дан и Драго! Няма да ти се пречкам, Драго! Щом според теб съм безполезен, уговорката ни отпада! Край! Шегуваш се! Хвърлил си Драго в реката? Това обяснява защо си в толкова заедливо настроение днес. За какво говорите? Не съм заядлив, просто се отървах от всезнайкото! Послушай ми, Дан. Не смяташ ли, че е редно да се върнеш и да се опиташ да потърсиш Драго? Сигурно се чувства самотен и оплашен на дъното на реката. Самотен и оплашен? Не знаеш какво имаш, докато не го загубиш. Говоря отличен опит, въпреки че с моя Бакуган Тигрера сме си ужасно близки, да. Даваш ли си сметка колко е опасна огнената маневра? На кого му пука за него? На мен не. Не дей така. Дан, върни се. Извинете, бихте ли ме отвели до брега? Какво? Не, моля ви, чакайте! Моля ви, не си отивайте, аз едва не... Добро утро! Ясно. В такъв случай... Не е зле да заложиш капана предварително. Ако избегнеш битката тук, естествено е противникът ти да атакува ето така. За това говоря. Разбирам. Жестоко. Райо, не знаех, че си фен на Бакуган. Да. Само, че никога не съм играл наистина. Не съм готов. Не си? Страх ли те? Ами, харесва ми да събирам информация и да измислям различни игрови стратегии. Виж. Първи сценарий. Игрови стратегии? Най-добрата е да увеличиш мощността на Бакугана си, не мислиш ли? Доста по-сложно е. Ако включиш контрадарбата си, можеш да победиш и най-силния противник с по-малка мощност от него. Шегуваш ли се? В основата на Бакуган не стои силата. Тя е сложна тактическа игра. Когато влизаш в битка, целта ти трябва да бъде да предвидиш хода на опонента. Как е възможно да знае без да е играл? Да си призная, идеите на Райо са удивителни. Мисля, че и на теб ще ти е трудно в битка с него. Какво каза? Добре, умнико. Готов съм да се изправя срещу теб, когато кажеш. Какво? Не съм казвал... Или всичките ти измислени стратегии не струват? Заложи, за да докажеш твърденията си. Ако не, си мълчи! О, не! Компютърът ми! Аз без да искам. Защо ти трябваше да постъпваш така? Май щупи компютъра! Да, браво! Какво говорите? Дори не съм го докоснал. Не бях виновен. Да, все едно. Нищо не върша като хората. Драго е виновен. Горкичкият. Какви ги говоря? Радвам се, че го няма. О, супер! Добре, че хард дискът е здрав. Не разбирам, Дан. Толкова ли е лошо да си фен на Бакуган, дори и да не го играеш наистина? Доволен съм, че имам възможност да планирам своите стратегии като при шаха. Сигурен ли си? Не искаш ли да използваш на практика гениалните си идеи? Това е същинска загуба. Кой си ти? Казвам се Маскарад. Стани мой партньор и аз ще ти помогна да покажеш какъв талантлив боец си. Ще ти помогна да се докажеш пред тези, които те подценяват. Здрасти, как си? Много добре, а ти? Ей, ето го и Дан. Ще бъде много готино! Райо, успя ли да си поправиш компютъра? Виж, за вчера, просто... Да играем, сега. Какво? Края на краищата, аз съм никой, докато не вляза в битка. Знаеш какво е това? Сключих сделка с твоя приятел Маскарад и съм готов да изпълня моята част. Не разбираш ли?
Маскарад е врагът! О, нима! Не е той. Ти си врагът. Да играем! Добре. Бакуган, бойно поле! Този зубър ще си го получи! Карта гибел! Знаех си, че ще се пробва! Няма да отстъпя! Игрова карта! Заложи! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Косача, мощност 320G. Липсват други данни. Игрова карта! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Стига, не ме размивай! Смяташ ли, че е разумно да се опитваш да ме надхитриш? Дарба карта, включи! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Дарба карта, включи! Марионетка! О, не! Рактерор! Рактерор! Гигантоид! Напред! Гигантоид, стани! Мантрис, напред! Мантрис, стани! Дарба карта, включи! Гибел двойка! Гигантоид! Гигантоид! Не е истина, че ще го направи. Не можеше да се избегне. Да го пожертваме част от стратегията. За мен той беше само средство. Какво? Как можа? Остана ми само ти, роботалиан. Бакуган, стани! Дарба карта, включи! Роботалиан, подсилване! Ще заложиш всичко на роботалиан? Къде е любимецът ти, Драго? Не ми е нужен. Или поне за да бия тъпчо като теб. Ясно ли ти е? Тогава да започваме! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Това е косача. Пак се срещаме. Ще дам на роботалиан еднопосочен билет към измерение гибел. Дарба картата на роботалиан действа без проблем. А зоната, в която се намира косача, ще даде на роботалиан допълнителни 150G. Това означава, че ще го победя. Бакуган, топче! Бакуган, стани! Отвори игрова карта! Добър опит, Дани! Измерение 4! Какво? О, не! О, жалко! Пак се върна на 360G! Роботалиан! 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 Печеля! Мисля, че разбрах. Това беше карта Контрадарба, която обезсилва игровата карта. Заложил е капан, защото е предвидил хода ми. Не! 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 Излезе, че Дан не спечели битката. Добра работа! Беше супер лесно! Аз бях безпомощен. Нищо не можах да сторя, за да ги спася. Изгубих Рактерор. Загубих Гигантоид и Роботалиан. Не! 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 Такъв съм глупчо. Нищо не съм научил.
В битката с Рик и Маро мислих, че мога да атакувам само с сила. Боен дракон! Пипнахте! Пирос, активирай! Какво? Драго! Много сгреших. Не биваше да излагам Драго на такъв риск. Не разбираш, Дан. Оттам няма връщане. Когато бакуганите попаднат в измерението гибел, край с тях. Не могат да се завърнат. До сега мислех, че това е забавление. Не ми пукаше за моите бакугани. Бях истински егоист. Драго! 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 Как се стигна до тук? Избрах да се бия в този свят, за да спася Вестроя. Но сега... Нали сме отбор? Двамата работим заедно. Помниш ли, когато сключихме сделката? Не бях честен с него. Драго! Съжалявам. Ей, чакай! Драго, ти ли си? Даниел! Драго! Ей, чакай! Върни се, Драго! Здрасти! Даниел, наистина ли си ти? Да, братле! Драго! Не знам какво да кажа. Държах се като глупчо. Смятах те за приятел, но изобщо не се грижих за теб. Ами, аз съжалявам. Повярвай ми. Аз просто исках да го знаеш. Даниел, аз... Радвам се, че ти си добре. Чудех се, дали не можем да... Пак да бъдем отбор? А? За мен ти не си съвсем безполезен. Защо да не се възползвам от теб, доколкото мога? Наистина ли си съгласен? Целта ни е една и съща, Даниел. Да се сражаваме заедно. О, жестоко! Това е върхът! Благодаря ти много! Да! Ау! Аз ти благодаря. От сега нататък ще бъдем истински отбор. Толкова ли е трудно? Това е страшно досадно. Райо, чуй ме! Ей, Дан, как върви? Начинът, по който играеш, е опасен. Не бива да слушаш маскарад. На него не му пука за теб. Виж, Дан, Какво ти става, Дан? Не може да му казваш как да играе, особено след като те би. Нямах това предвид. Опитвах се да... Райо, ти си най-силният. прав си. Аз съм най-силният. Победи всеки, който ти се пречка. Да, ще унищожа всеки, който мисли, че моите стратегии не струват. А на мен ми изглежда, че ти точно това намекваш, Дани. Страхувам се, че няма да успеем да избегнем битката. Да. Помогни ми, Драго. Трябва някак да вразумим Райо. Да играем! Бакуган, бойно поле! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Внимавай! Да, чухте. Очевидно е, че ми готви капан, но и аз имам някой друг скрит трик. Чакаш да видиш хода ми? Добре. О, и докато го правиш, ето! Дарба карта, включи! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Дарба карта, включи! Марионетка! Добре, Мантрис, подай го на косача! Сега, отвори игрова карта! Какво? Мощността на косача е увеличена на 400 Ж. О, не си помисляй! Дарба карта, огнен щит! Мощността на косача намаля с 50 Ж. О, добре беше, но недостатъчно! Даниел, кажи нещо! Не се бой, добре съм! Само ми се довери, Драго! Ясно? Вярвам ти! Бакуган, топче! Бакуган, стани!
Мантрис 290, Драго 340. Най-после се срещаме с любимеца ти, Драго. Искам да те представя на косача. Бакуган, стани! Откръпление! Ключи! Косача мощност 400 Ж. А? Не се тревожи, Драго! Игрова карта! Отрежи! Чакай, какво прави той? Готово! Това ще попречи на битката между двамата. Даниел, каква е стратегията ти? Ще видиш! Бакуган топче! Бакуган стани! Райо, твой ред е да бъдеш кукла на конци. Дарба карта включи! Марионетка! Косачо, отиди на картата на Мантрис! Чакай! Тази карта е призрак! Спри! Какво стана? Предвидих какво щеше да направи Райо. Вместо картата Гибел, каквато използва миналия път, беше заредил карта Призрак, която се активира след време и повлича враг или приятел със себе си. Ясно, значи щеше да пожертва Мантрис, който вече не му трябваше, за да отнесе един от враговете му. А ти обърна действието на картата. Добра идея. Виж, Бакуган е сериозна стратегическа игра. Трябва да прочетеш мислите на опонента си. Не, завярване! Той успя да ме надхитри! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Върви! Използвай силата си и унищожи Мантри! И двамата останахме с по един Бакуган. Дан, на бой! Ами сега? Да видим. Следващият му ход ще бъде... Да, измерение 4. Отвори игрова карта. Бакуган топче! Бакуган, топче! Бакуган стани! Този път ще те поваля. Така ли? Отвори игрова карта сега. Ще се сражаваш с сила. Само това ли можеш? О, знаех, че ще го сториш. Дарба карта включи! Измерение 4. Изглежда не си ме преценил добре. Помисли и да разчиташ на измерение 4. То не може да спре силовата ми карта. Силова карта? Измерение 4 обесилва дарба картата, но не и силовата карта, която увеличава мощността на Бакугана ти. Косачо, пази се! Мощността на Драго се увеличи на 680 Ж. Това е невъзможно. Няма да ти простя за онова, което стори. Дарба карта включи! Боен дракон! Печеля. Дан би, Райо. Загубих. И най-лошото е, че стана, защото стратегиите ми бяха надхитрени. Хей, не го приемай лично. Не беше лесно да отгадна какъв ще е ходът ти. Ако нямаш нищо против, пак бих играл с теб. Така ли? За мен е чест да премеря сили с боец като теб. Но нека другия път да поиграем за забавление без карта Гибел. Разбира се. За мен ще е удоволствие. За забавление. Супер! Да не видим тази работа. Приятели, казвам ви, Драго е номер 1. Да, разбрахме. Хей, сериозно! Сега съм на 160-то място, благодарение на него. Той е най-великият Бакуган. Муа, муа, муа. Спри! Трябваше да го видите. Беше жесток. Чуй, всички много се радваме, че с Драго пак сте отборно. Да! Кога ще спре да говориш за това? Кой е най-добрият ми приятел? О, да! Даниел, моля те, престани! Вече не е забавно. Държа на репутацията си, а всичките ти приятели ни гледат. Аз започвам да се обривам. Даниел!